щастие лятото отново дойде и ние пак сме навън. Днес ще ви покажа как да си направите перфектния крем карамел. Ако крем карамел ви става на шупли, след тези съвети винаги ще става гладък. Първо разбивам яйцата с малко прясно мляко. Сега прибавям и захарта. Разбивам докато се разтопи напълно и прибавям ванилията. Ако имате възможност, винаги използвайте ванилия шушулка. Сега прибавям и останалата част от млякото. Обикновено шуплите се получават, ако готвим крем карамела на прекалено висока температура или за прекалено дълго. Но тези мехурчета, които се получават от разбиването, също могат да станат на шупли. За да ги премахнем, ще мина с места през тази цедка. Сега преминаваме към карамела. Изсипвам захарта в една касерола и прибавям съвсем малко вода, колкото да се увлажни. По този начин захарта ще се карамелизира по-равномерно, няма да бъде изгоряла от едната страна, а пък не разтопена от другата. Слагаме карамела на умерен огън. По-добре да почакаме малко повече, отколкото да го изгорим. Имайте предвид, че даже когато го махнем от котлона, от температурата на касеролата той продължава да се карамелизира. Така че оставете го малко по-светъл, той ще потъмне в следващите минути. Оставям карамела 1-2 минути леко да се охлади и му слагам няколко лъжици гореща вода. Задължително гореща, иначе се кристализира и не се разтваря никога. По този начин карамела става малко по-мек и няма да стане твърд на дъното на шоличката. Връщам на котлона, докато се разтопи хубаво и вече разпределям по шолите. Оставям карамела още 1-2 минути, леко да се стегне и разпределям с места. Сега наливам топла, но не вряла вода. Ако използваме вряла вода, външният слой на крема ще се нагрее много бързо и отстрани ще стане на шупли. Шолите трябва да са пълни на 3/4, а водата във водната баня да ги покрива поне на 2/3. Слагам още една тавичка отгоре, за да не изсъхва горния слой. И сега стигаме до най-важната част – печенето. Печем на 120 градуса за около 35 минути. Важно е да проверите на 30-та минута колко е стегнал вашия крем карамел, защото все пак всяка фурна пече различно. Ако сте фенове на здравословното хранене, докато чакате крем карамела да се изпече, може да отидете до Фантастико да си вземете новата ми книга, в която има протеинови и нискокалорични рецепти, включително и такава за крем карамел. И ето така трябва да изглежда крем карамел, когато го извадите от фурната. Когато го потупаме, трябва да е като желе. Оставяме го ето така с тавата отгоре, още 5-10 минути, след което изваждам шоличките и ги охлаждам в хладилника. Аз съм малко по-нетърпелив и не мога да го чакам повече, колкото стегнал. Отивам да го опитам.